Здравейте! Днес ще направим теста с монетата. В себе се държа монета от една стотинка. Избирам ези, което е единицата, и тора е това. Аз избирам ези. Хвърляме монетата. Да видим. Както и предполагах. Тора. Много приятели имаме тук. Ама много. Здравейте, хора! В прединтрото може би забелязахте, че подложих закона на Мърфи на тест. Закона на Мърфи е неизлечим, той като гравитацията. Случвало ли ви се, когато, примерно, компютърът ви се развали, отивате с надеждата да можете да покажете проблема, който имате в компютъра си на компютърните специалисти. Но пускате компютъра и той върви като по вода. Това се е случвало навсегда. Точно така, вие сте били хванати от закона на Мърфи. Той гласи, че филията винаги пада с намазаното надолу. Особено ако имате нов килим. Знам, примерно сега ще ви разкажа. При мен закона на Мърфи винаги действа. Когато бяхме по-малки с брат ми, баща ми казаше, някой от вас трябва да отиде до магазина. И правихме жребият с клечките. Така, две клечки, едната е по-къса от другата. И естествено аз тегля първи и винаги тегля късата клечка. И аз отивам до магазина. Ето това е гадният закон на Мърфи. Случвало ли ви се, когато сте искали да впечатлите някое момиче, което сте си харесали, да имате план, да сте се подготвили седмици наред и когато дойде този съветен момент, се излагате като каруцари. Да, защото представяме с нещата по един начин, а те се появяват по друг. Случвало ли ви се, вие да сте отличникът на класа и да си кажете, мене госпожите ме познават, учителите всички, аз съм отличник, какво ще стане, ако днеска не си науча урока? Казвате си, че няма да ви изпитат на другия ден. Отивате на училище и хоп, изпитват ви. Но тъй като вие сте подготвени, получавате двойка. Това е супер неприятният закон на Мърфи. Вие не сте подготвени за изпитване, но въпреки че сте мислили, че няма да ви изпитат и въпреки че сте отличникът на класа, вие получавате двойка. Случвало ли ви се, когато вечеряте със семейството си и единствено и само вие да намирате косми в храната си? Това също е закона на Мърфи. Сигурно сте чували поговорката, който учи ще сполучи. Със сигурност има поне един човек от вашия клас, който когато имате, примерно, тест, вие сте учили отрепани цяла седмица, а човекът до вас не е учил изобщо. Примерно, вие получавате 5, а той получава 6. Е, това е закона на Мърфи. Или просто чистата несправедливост. Случвало ли ви се, когато майка ви е започнала да глади и е приключила, изключила ютията и вие любопитствате? Просто отивате до ютията и си казвате, ютията е студена. Аз няма да се опаря. Пипате ютията и се парите. Е, това е закона на Мърфи, абсолютно. И хора, това беше за клипчето за закона на Мърфи. Много съм неподготвен за този клип. Наистина се извинявам. Смятам да направя някой так клип. Така че, моля ви, дайте ми идея, защото видях, че ви харесват так клиповете. Ще направя так клип. Подготвил съм ви една малка изненада. И ще направя в гейминг канала си още 7 ревюа. И така, хора, това е. Благодаря ви, чао!